този целият влог да излишно да го качваш. Влеземе тука. Добре, ти задам някакви неудобни въпроси, искаш. Айде, ето. Това е супер жалко и смешно. Денят е събота и днес ще ви покажа как преминава една наша събота горе-долу. Отиваме в един парк с едни приятели и като цяло се опитваме, когато е хубаво времето, да сме изцяло навън, за да може Алая да диша свеж въздух. Обществото закърнява заради такив тип хора като Ивана. Де ти снимаш ежедневието? Здравейте, това е един от, за жалост, най-добрите ми приятели. И се казва Ивайло. Той е много интелигентно момче, но понякога много е прост. Аз живота. Гей съм. Жената и детето ти знаят ли, че си гей? Жена ми е мъж. Ивайло постоянно казва на Алая, че е татко. Ние трябва да отидем да й поръчаме нещо за ядене, защото е гладна. Моето дъщерничко малко, как съм те направил, ти не знаеш, толкова любов ти дал. Дай си Напоследък се изкушавам с тези гадни социални мрежи и гледам в Инстаграм един психопат, който има като моят поглед малко, Наси Свеж. Изключих нещо. Не си спокойна. Първо, за мен обществото закърнява с подобен тип влогове или не знам както ги наричате. Децата искат да живеят вашите животи на инфлуенсърите, вместо да се концентрират върху това, което са най-добри. Едно дете в момента иска да стане фризьор, маникюрист, инфлуенсър, влогър или не знам си какъв, не защото го обича и защото му се отдава, а защото изкарват много пари. Ще се поцелувам. Обществото ни е много бедно, не живеем реален живот. И признаваш ли, че си един нещастен мъж? Не съм нещастен мъж, аз съм нещастен човек. Не си доволен от собствения си живот? Не, аз съм много ми харесва собствения живот. Хейтваш останалите? Да. Ти ми доказваш, че в тази среда има и готини хора. Сега няма какво да се лъжим. Много си изкуствен. Бъди себе си, обиждай ме, не се притеснявай. Какво да те обиждам? Ти си тъпо парче, ама си добър човек. Това, че тъп не означава, че си лош. И винаги ще помогнеш. Да, ще се подиграват хората с прекалената си доброта. Ама и аз съм такъв. Тате, ела бе, тате бе, ела. От тази седмица реших да нямам месо отново. Имаме някакви вещи от Тему. Сега ли е момента да гледаш Наси Свеж? Наси свещ. Свежо? Не е свещ, така ли? Каква свещ, бе? Като умреш, стане Как свещ. да правим първато? Нека съм създаден за нещо. Лео, ти гледаш и други жени, когато... Само голи. Силано. Голи? Да. Вижте. Мога става все по-добър. Ама аз съм в матрицата. Добре, дай ти задам някакви неудобни въпроси, искаш. Айде, ето. Почваме ли? Да. Здравей, добре си дошла в нашото студио. Това е нашия Ни подкаст те сега, зара. така ли? Да. Готова ли си да ти задавам много неудобни въпроси? Да. Много. Да. Ще ми разкажеш малко за твоето детство. Помня, че беше Танцувах. дебела. Да, бях дебела. Това Свиня. виждате ли какви Спомени. нещастни хора има, щом се подиграват на момиче, което е било пълно. Напротив, аз Така. дори харесах пълни Аз жени. танцувах 9 години спортни танци и спрях да танцувам. Защо? И защото се скарах с треньора, тъй като не ми позволи да отида на баща ми на приятел на годишната. Рожден ден или Рожден погребение? ден. Те ден. погребенията не ги празнуват по Да, принцип. ясно. Чарската салатка. Благодаря. За лайчето. Сега ще си вземем пържени жабешки бучета, за да ги пробваме. Ти знаеш това смрат е било, моля те. Айде и ти де! Никога няма да хапна такова. Колко пари? Какви пари, бе? Стига си искал пари, бе! О, отвратително е. Повръщам. Много вкусно. Идват и другите участници в нашия обяд. Как се казваш? Иван Звездев. Жабите бяха страхотни, браво! Сега отиваме при Тея. Тея, представи се с 2 думи. Оя, представи се. Ала, аз баща ли съм ти? Да? До сега Алая спа и излизаме отново. Отиваме в парка да си играе. Мерси, тати! Чалките слагаме, пресушваме. Тук,
сега скалпел. Дръж. Понеже ме тука. Сега да прегледаме в устата какво ли има. Така. Да видим насам зъбите. Да, нагоре. Добре. Добре му измериме температурата. 38. Какво ще правим с тази висока температура? Ала сега ще вземем ножици. Точно така. Какво ще режем? С тая ръка отваряме в устата. А с тази режеме устата. Добре ли си? Бързо трябва да му удариме първо упойка с инжекцията. Е така. Готова е опойката, мамо? Те малко ето тука. Ето така. Хващаме. Дърпаме. 20 лева. Ето, заповядайте паричките. Благодаря. Пуши ушите. Добре, да почваме. Неудобни въпроси. Са неудобни въпроси. Добре, коя е любимата ти поза? Не, бе, те не сексуални, стига вече. Следващия ми въпрос е гимназия, гимназиалните години, лудите години. Каква си била като ученичка, по-дива, по-спокойна, по-конфликтна, по-неконфликтна? Бях малко по-така бунтарка. Не знам защо. Какво значи бунтарка? Еми, ти помниш всичко. Не помня, ти не си ми влизал по разрез, защото беше по-едричка такава, а аз съм комплексар. Помня, че се би с някакви момичета на нашото лице, това помня. Била съм се. Да, даже помня кое момиче, сега не говорим имена. Нещо се карахте за момчета Какво? и се дърпахте с косите до орбита там, близо до нас. Това ми е в съзнанието, първо да ми спомня от теб. Била съм се. Дърпала си косата, били... Не съм се била Мамо, с нея. Това в училище беше. Нали не си се била? Не съм се била. Карахме се много. Добре, карахме се заради това, че... Не бе, аз бях качила някакъв статус. Слушай сега. Да. Проблема стана заради това, че аз качих статус, в който пишеше: престанете да бъдете леки момичета, едно момиче трябва да бъде дама, трябва да бъде уважавано и ценено, не знам какво. И тя ми написа: една дама няма да говори против другите момичета. А тя се разпознава в този статус. И аз тогава нищо не написах и едно момиче качи нейна гола снимка в коментар. И написа: една дама би ли се снимала гола. И оттам става конфликта. Представи си, че единството нещо, с което можеш да си изкарваш парите, е да си проститутка. Това е никакъв друг вариант. Умираш от глад. Не можеш да работиш нищо друго. Това е работата. Приемаме го, че това е. И трябва да си сложиш цена. Каква цена си слагаш ти? Има преди, че всички други жени по света също са проститутки. Тоест ти ще имаш много конкуренция. Без значение как изглеждаш. Каква ще ти е цената? Помисли. Това е спрямо за мъже цената. После ще имаш и за жени от същия пол. За да определиме. И не може да отказваш. Не може да отказваш. Примерно цената ти е 200 Трябва да съм лева. проститутка. Идва някой, дава ти 200 лева и това е като в магазина. Купуваш го без значение кой го взима, дава си тялото, разцепвате и си тръгва. Трябва да има конкуренция. Защо? Защото всички са проститутки. Ти ако кажеш цена 1 милион, дали някой ще ти я даде? Изграл съм го с моите колеги. Пишеха си цените момичетата 2000, 1000, 2000. Това ти е цената, казвай. 1 милион. Не, даже ще ми е 3. А за жени колко ще ти е? За жени ще ми е 2000. Лео, ти за колко пари би спал с Делян Пеевски? Иначе умираш. Така лирическо отклонение. Как влияеш на обществото според теб? Честно. Все пак си. Според мен не влияе особено. И според мен. Да. Не, като цяло не си от тия глупаците, дето с простотия са известни, не им влияеш много. Не, просто А им си влияе с действаш по твоите си... някакви модни неща. Това е хубаво. Не са определени насоки на живота. Възприемаш и геовете. Да. Ако имаш син и е гей, Аз съм окей, ма Лео няма да е. Ако синът стане гей, как си?
Аз съм по-консервативен с по... Според мен ти Старомислене. можеш да бъдеш гей. Каква е мечтата ти в професионален план? Да работи с Шанел. Шанел? Игри на волята, остров на 100 гривни и Big Brother. В кое предаване искаш да участваш? Игри на волята или Big Brother? Big Brother? Защо искаш да участваш в Big Искам Brother? да си тествам психика. Какво значи да си тестваш психиката? Да видя колко ще издържа. Ти си затворена в една къща и можеш да правиш какво си поискаш. Какво Да, трябва ме провокират и самата изолация действа много различно на човека. Не знам как бих реагирала. Аз дразна ли те понякога? Ти ме дразиш постоянно. На Малдивите толкова се карахме, че жена му каза, че иска да си ходи и плачеше. В една далечна галактика един човек, който не се казва Зунзи, си вика проститутка. Отива да върши каквото има с проститутката, други двама души спът в съседната стая, докато не се позвънява на звънеца, един от двамата души отива на вратата и какво да види? Медицинска сестра, доктор и носилка. И пита, тук ли е случай? Или малко по-нашенски този човек казва, къв случай бе, къв случай? Тук ли е случай? Къв случай? И по време на другата врата се чува как Зунзи тича, а то е 160 кг, ако не е повече. И казва, сгафияме и изложиме се. Сме се изложили, бе. Щупих и крако. Как изчупи крака, бе? Зунзи, бе. Я натегам и навика о. И аз си мисля, че е хубаво и то рече пук. Товарят момичето на носилката и го карат в болницата. Изпускам много подробности, но не искам да изгрубявам и да ги казвам. Искаш ли да играем една игра? В картата на света си движиме пръста и ти ми казва стоп. И държавата, която посочим, ще трябва в рамките на една година да я посетим. Заедно. Семейно. Всички, да. Съгласен ли? Лео, съгласен ли си? Да. Ама ти плащаш. Кажи стоп. Ти гледаш там. Къде виждам? Аз не виждам, добре. Айде ти гледай, аз ще кажа стоп. Да. Добре. Ама така хубаво разбъртове. Добре. Айде стоп. Така, Майорка. Палма де Палма де Майорка. Майорка. Там е ефтино. Супер. Кошари сме някакви нефтиното ли ще ходим? Купуваме билети. Директно сега. Айде, кажи чао. Благодаря на хората. Благодаря, че гледахте нас.